Така, значи за интервюто сега, господине, ела. Да, кажете. Добър ден. Беше ли победата трудна? Моля да ме обясните само. Трудна ли беше победата? Много трудна, всички момчета много се трудиха. Стараха се, това беше най-важно. Стараха ли се? Да. Много ли се стараха? Много се стараха. Само да питам, головете красиви ли бяха? Не, уникално красиво. Аха, уникално красиви. Кой е ваш любим футболист, само да питам? Добър вечер, ай, чао. Добре. Сега, кой друг искаш да го интервютирам? Гола, да. Почти гол, да. Антон, ела. Сега искам интервю от теб. Интервюта. Много ви моля. Вижте, този ме обстрелва. Обстрелват. Ти си расист! Искам сега да чуя от вашето интервю. Какво ще кажете за днешния матч? Добре ли си представиха момчетата? Или... Момчета играха много добре, но всичко добре. беше толкова разбъркано, че направо всичко ми се върка в мозъка, разбираш ли? Аз продължавам! Този всичко ми се... Спокойно, Всичко е толкова добре, че аз не мога да го владя Да, всичко. антиконти, разбираш ли? Антиконти, лява ръка, десен джоб, нали? Ето го виж, лява ръка, десен джоб. Лява ръка, десен джоб, да. Който може да ме владее с добро майката, защото аз съм веднага само с питам- Чакай, може само малко. Да. Искам да се съберете всички да му снимате с камерите. Събрахте ли всички? Събрахме си. Лека вечер. Да, само питам как се казва този човек е тук с топката в момента. Али вали гърми поправка облака. Апчо, така ли? Апчо. Той е Добре. за човек. Добре. Това беше, уважаеми зрители, това е господин Батальон, там се сторява в момента.